Здравейте, ентусиасти на домашната бира! Днес ще открием невероятното въздействие на бета-амилазата върху нашите домашни напитки. Присъединете се към мен, за да изследваме как този забележителен ензим може да издигне пивоварните начинания до нови висоти. Ензимите са невъзпятият герой на пивоварният процес, които катализират превръщането на нишестето в ферментиращи захари. Бета-амилазата по-специално играе решаваща роля в това превръщане. И така, какво прави точно бета-амилазата? Бета-амилазата е насочена към дългите вериги от сложни въглехидрати, известни също като амилоза, намерени в малцовите зърна. Чрез своето ензимно действие, той разгражда тези вериги на по-къси сегменти, предимно малтоза. Неговата уникална форма му позволява да разцепи амилозните вериги в определени точки, произвеждайки малтозни молекули, които лесно могат да ферментират от дрожди. Малтозата служи като основен източник на ферментируема захар по време на ферментацията, като допринася за алкохолното съдържание и цялата ферментируемост на бирата. Ролята на бета-амилазата в домашното пивоварство е от изключителна важност. Като използваме силата на този ензим, можем да увеличим максимално извличането на ферментиращи захари от малцовите зърна, като в крайна сметка влияем върху вкуса, тялото и алкохолното съдържание на нашата напитка. За да се възползваме максимално от бета-амилазата в нашия процес на приготвяне на домашно пиво, трябва да имаме предвид няколко ключови фактора. Бета-амилазата е чувствителна към нивата на pH, проявява оптимална активност от леко кисело до неутрално pH, обикновено диапазона 5,3 до 5,7. Бета-амилазата работи в температурния диапазон 56-69 градуса, като активността му е най-силна в диапазона 65-69 градуса. След 69 градуса той бързо се разпада, денатурира. В заключение мога да кажа, че действието на ензима бета-амилаза допринася за по-сух завършък, повишена бистрота и по-голямо алкохолно съдържание в готовата бира. Не забравяйте да харесате, да коментирате и да се абонирате за моя канал, за да продължим да изследваме заедно светът на домашното пивоварство. На здраве!